Малко не му е комфортно, като замажа целия. Избършаш ли? Але, какво става? Давай, ама! Мам. It stopped again. Мам. Браво! Браво, Нале! Сейчас много брусам. Айде, Татяно? Браво! Кажи така 20 хрем, ще мога да изям. Я му покажи как се яде лъжицата. Да не я обръща наопаки, че изсипва. Браво! И сега се сети. Браво! Браво, тати! Браво, Налето! Tittle gone now? Ела да помагам. Дай мама да помогне. Не, няма. Е така, дай. Хоп. Браво. Без да обръщаме лъжицата. Не? Добре. Ще му... Докато ня хваща право, ще му е много трудно да... Да. Да не ти ли покажа? Така ли ти ще ги губиш всичките? Опа! Оп! Дай да го избършим. Да го избършим ли? Айде. Оп! Айде, тата, а мам? Браво! Да не я обръщаме. Гледай сега. Ето така. Хоп! Давай. Обръщам се.